Ако не можеш да вземеш решение, измий ръцете си. Звучи странно, но това има сила. Първо, хигиенично. Водата и сапунът. Премахват мръсотията и намаляват риска от заболяване. Второ, психологически. Когато миеш ръцете си бавно, умът започва да се успокоява. Напрежението спада, мислите се подреждат и решението идва поясно. Понякога не ти липсва отговор, липсва ти спокойствие. Трето, символично. Миенето на ръце означава да се отделиш от нещо тежко. От стара ситуация, от излишен товар, от чужда негативност. След разговор с токсичен човек, измий ръцете си в течаща вода. Ако добавиш и малко морска сол, още по-добре. Пусни всичко, което не е твое. Понякога едно просто действие носи голяма промяна. Измий ръцете си и започни на чисто. Последвай за още.